Здравейте в едно ново видеоклипче, където днеска ще играем на Million Sandbox. Точно така. Не забравяйте да пуснете лайк бутона и да се абонирайте с камбанката. Нека започваме. И днеска ще търсим коди. Така. Това да го оставим на място, настрани по-скоро. И да вземем, например, някоя кола. Но коя? Вземем, примерно, ето тази кола. Тя е Лада. Така. Изглежда доста добре. Изглежда тунинг. Да е така спортна, ама не изглежда много. И днеска ще я търсим. И други коли ще я търсим. И ще видим къде ще катастрофира. Опа. Така. Сега тук мале изкочи. Така. Сега нека видим какво ще стане. 3, 2, 1. Мале. То вече замина. То вече стана каскавал. То е направено от... Не знам от какво е, но е доста гъвкаво. Така. Нека сложим, например, една стена или един касон. Добре, касона нищо няма да направи. Стената тук сигурно се направи нещо. Ами доста се вцепи. Багажника се вцепи. Нека да вземем друга кола. Така. Ще вземем. Ето и... Трябва да вземем. Ето тази е много интересна. Не знам, ама просто реших да видя. Ето тук са тия копчета и най-различни деца. Сега ще ги пусна всичките. Не знам каква е тази кола, ама някаква кола за лице. Първо ще я блъсна. То гумите паднаха така че гумите не са издържливи. Как е мотосилите. И гумите паднаха тъйци. Заминаха. Нека видим някоя по-интересна кола. Примерно тази кола. Изглежда яка. Имаме други яки коли. Така тръгва, нека пуснем всичките копчета. Светлини, всичко да пуснем. Нека бъде да не е една забава. Мале, 3, 2, 1. Мале. Строси са. Задната гума направо. Играй. 3, 2, 1. Прас. Мале. Доста се вцупи. Някой не улади, мале. То двигател много яко са го направили. Добре, те. Мале. Иначе още работи. Нека да бърз гледам. Се създа една стена.
Само да намеря. Ето я. Мале. Цупи стъклото, мале. Това са двигателя. И свърца двигателя. Той предницата съм махна, цупи. Не ми е ясно, че тая кола е до тука. Къде се работи? Пак работи, но не много хубаво. Добре. Тук имам други коли. Супер много различни коли имам. Например, ето и тази. Тя е Mazda, ако не се лъжа. Да видим. Да, точно. Нека да я взема и да я хвърля долу. И е доста издържлива. 3, 2, 1. Това са вцупи. Мале. Нека отново да я ударим. Мале. Дали се стане нещо, Оли? Тя с мацка. Май по-добре да я махнем. Тя отново се оправи по някакъв начин. Имам и друга Mazda. Нека ви показва и това Subaru. И то е така. Сега ще го карам. Не е много бързо, но сега ще го взема и мале. Това с двигател му взех. Какъв двигател има? Я да видим. Доста як. Колата, да, пеницата я няма. Бе, нека видим друга. Тая да не бесения. Не, но е доста як. Сега ще пуснем. Доста е бързо, нека да видим на забавен кадър. Това май е ZTR, но не знам дали е точно. Нека сега да я стосим. Мале. Вратата й падна. Тавана до някакво се огъна, но пак не стовонява на тавана. Пак си издав. Гумите играят напред-назад, наляво-надясно. Кой е да взема друга кола? Коя да взема? Ето я. Иния. Сега си я показа. Ето е тази яката Mazda. Също да ви показа как изглежда двигателя. Има също и турбо. Знам дали се вижда, но ето и там се вижда. Нека да махна едната, да остане само една. Има доста копчета. От тук се запуска. Нека всичките ги пуснем.
Некъде тук. Да, също е Мазда. Оли. Едицата отново се вцупи. Колата стана на баница. Само че е без сили. Нека да видим друга кола. Например, ето и тази. А пък утре, тъй като са неделя утре, тъй като са втора част на Медиан Санбокс, обаче ще караме самолети или ще ги търсим. Не знам дали се е утре или други ден, но утре мисля да каца. Така, нека да показва двигателя отвътре. Какво има от колата. Тук се пускат фаровете. Тук е двигател. Доста по-различно направено. Нека сложим сега двигател обратно. А пък мисля трета част да бъде за експерименти. Но не знам дали ще бъде. Експерименти на Медиан Санбокс. Там кодите на двигатели. Какво можем да направим? Сега дали пишем? Не знам. Да, кола. Ако има хора отвътре, ще изгорят. 3, 2, 1, раз. Мале гъмна. Ужас. Това беше доста яко. Направо сте спавна още една кола. Опа. Ето двигателя. Сега ще направя така. Така. Слагам двигателя и нека пуснем фаровите и затръгваме. Така. Първо трябва да бутна колата и те би трябва да тръгне. Ето. Да. Доста странно направено, но интересно. Тази кола е последната, която ще търсим и приключва при открипце. Така. Мале, тя излетя направо. Сега 3, 2, 1, прас! Мале. Огъна с. Нека да... Я искам да гъмни. Се пусна бомбата. 3, 2, 1. Мале, сега и другата. Двигателят е здрав. Хора, надявам се, че ви харесал видеоклипчето. Ако е така, пуснете лайк бутона и се абонирайте с камбанката. И цяло.